Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Европейският съюз ще въведе нови тъмночервени зони на картата с цветовете, които ще показват регионите с най-високо ниво на заразени с COVID-19. За това се договориха европейските лидери на видеоконферентна среща на върха снощи. Заради новия вариант на вируса те се разбраха и за силно ограничаване на несъществените пътувания, но затваряне на граници няма да има. Евролидерите обсъдиха и вакцинационните сертификати, които за сега ще се използват само за медицински цели. Те призоваха производителите на ваксини да спазват сроковете на доставки. Държавите трябва да ускорят вакцинирането. Обсъдихме въпроса за сертификатите за вакциниране и смятаме, че трябва да постигнем съгласие за общи елементи в сертификатите, които да се използват за медицински цели. На по-късен етап ще видим дали и при какви други обстоятелства могат да се използват тези сертификати. Имаме увеличаване на инфекциите в Европа. Разпространяват се и новите варианти на вируса. За да можем да идентифицираме високорисковите зони, трябва да усъвършенстваме нашите карти с цветове. Затова предлагаме нова категория от тъмночервени зони, което показва, че в тези зони присъствието на вируса е много високо. Министър-председателя Бойко Борисов заяви след Европейския съвет, че вакцинационният план в България се осъществява по най-разумния балансиран правилен начин, като включително се гарантира, че получилите първата доза от ваксината граждани ще получат и втората доза. По отношение на единния пазар и свободното движение при надграждане на мерките за овладяване на пандемията, премиерът Борисов каза, че ние като държава сме готови и с дигитален паспорт и с сертификат за вакцинация. Какво се иска от нас? А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Американският президент Джо Байден подписа 10 указа като част от мащабен план за борба с пандемията от COVID-19. Ускоряване на вакцинирането, увеличаване на възможностите за тестване и въвеждане на извънредно законодателство, което да позволи разширяването на производството на съществени стоки, като маски и дезинфектанти, носене на маски, създаване на протоколи за пътуващи от чужбина. Това са част от елементите на антиковид стратегията на администрацията Байден. Президентът обеща да бъде откровен за възможните забавяния на процесите и да осигури спокойна работа, без политически натиск на здравните специалисти и учените. И повтори заявката за 100 милиона вакцинирани в първите 100 дни от управлението им. Нека бъда много ясен. Нещата ще станат по-зле преди да се подобрят. Възпоменателната служба, която имахме преди 2 дни, няма да бъде последната, за съжаление. Смъртността вероятно ще стигне 500 000 души следващия месец. Планът ни е да започнем мащабна, безопасна и ефективна кампания за вакциниране, като целта ни е 100 милиона дози в първите 100 дни. Днес е ден първи. Това ще бъде едно от най-големите логистични предизвикателства, пред които страната ни се е изправила. И аз съм решен да го изпълня. Ние сме решени да го изпълним. Ето какво показва и картината на разпространение на COVID у нас. 455 са новите случаи на коронавирус при направени 7674 теста. Положителни са близо 6% от направените проби. Починалите за изминалото денонощие са 90, а излекуваните 2256. В интензивно отделение се намират 297 пациенти, а вакцинираните са 1124. И накрая информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Днес от 9 до 17 часа при 13-я километр на магистрала Тракия в посока София. Движението е в една лента заради тестване на отводнителната система. Ограничена е активната лента.
До края на месеца пътят с пастра и Рилския манастир между 19-я и 31-я километър е затворен за движение заради свлачище. Пропускат се само автомобили на спешната медицинска помощ и органите на полицията. Още проверена информация знаете, ще откриете на сайта ни BNT News.BG, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето в края на тази седмица, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Сравнително топло време ни очаква и днес, и през почивните дни. Подробностите вижте сега в прогнозата.